Обединена Европа е нашето общо бъдеще. Затова ние, учениците от 10 Б клас на Средно общообразователно училище Георги Бенковски, град Тетевен, се включихме в проекта за диалог между поколенията, като проведохме следните инициативи. На 29 април 2013 година, денят, обявен за Европейски ден на солидарността между поколенията, заедно с пенсионери от клуба в Тетевен засадихме дръвчета, за които да се грижим заедно. На 22 юни, денят, в който започва Втората световна война, организирахме среща-разговор с ветерани от войната от нашия град и възрастни хора, наши баби и дядовци, преживели ужаса на войната, бомбардировки, загуба на близки родственици. Пробива на драва, Сърбите опустия фронта, извини и руснаците, само нашата войска задържа фронта. Целта на немците е била да ни обградат и да ни ликвидират. Нашата фронтова линия беше кратка. От град Петрич до град Струмица. Колко време беше това нещо? Не беше дълго. Военните действия не бяха. И германците пускат горе. Братя българи, нали говорите? Ние си отиваме. Не давайте повече жертви. Аз бях мъничка много, на 4-5 години съм била, но чувствах, че нещо страшно става. И наистина този ден дойде. Засвириха сирените, това съм запомнила, един страшен вой свири, тя ме дига от леглото, обличаме, излизаме на улицата и бягаме. Това е огънът. Намерих го преди няколко месеца, когато посетихме Пални Гязовник в селото, където живеят сега, в Девни. И попитах дядо ми и той ни каза, че това със сигурност е на неговия баща, който е бил един от убитите през 44-та и 45-та година. Вълнуващ, емоционален и въздействащ, разговорът завърши с формулиране на послание към политиците от европейските институции.